She's talking like this. Тя ви говори така. She's a farmer. Защото тя самата е един фермер. She has a farm and she talk, she walks her talk. Тя има ферма и тя наистина следва, живее според нещата, които мисли. It's a great, such a noble devotee lady here today on Mother Earth Day. Прекрасен е факта, че имаме един толкова благороден представител на Майката Земя тук в този специален ден при нас. The rules which we should apply. Правилата, които ние трябва да внедрим. Buy local, consume local. Купувай местни храни, храни се, консумирай локално произведени продукти. Globalization. Глобализацията. That means the end of Mother Earth. Това означава края на здравето на майката. The end of the health of the citizens. И край на здравето на самите граждани. Globalization puts all the energy, all the power in the hand of the corporations. Поставя цялата сила в ръцете на корпорациите. To change this system is not easy. Да сменим тази система, да промениш тази система. This system has been created over the last 40 years. Тази система е била създавана през последните 40 години. And after the communistic start, the communists stopped. И след края на комунизма. Now we have the Lidl and other companies who are making the laws for Bulgaria now. Правят законите в България в момента. And they come in with so much money you can't even see where it stops. Идват с толкова много пари, че ти дори не виждаш къде тялото това нещо свършва. And they want to finish the Bulgarian and Hungarian agriculture. Те наистина искат да се приключи с българското и с унгарското земеделие. Bulgaria and Hungary were the agriculture states. Защото България и Унгария те са били земеделски страни. Where everybody had still their home farm. Всеки един все още притежава семейната си ферма. But now they pay the young kids more money in Britain, in England. For collecting garbage or for driving a bus. Плащат на децата повече пари във Великобритания да събират боклук или да карат автобус. So all the Bulgarian farms are empty. Така че всичките български ферми се изпразват. There's no young people to cultivate. Няма вече млади хора, които да се грижат за земята. And. И така нататък, и така нататък. That's a very complicated situation. Това е една изключително And will not be easily solved. И няма да има лесно решение за този проблем. But we are setting here the concepts. Но тук в момента ние установяваме концепциите. Even the farmers market. Дори фермерските пазари. They have to become more broad-minded. Те трябва да станат по-широко скроени. They have to join together with the Chusky Fest and Те трябва да се Not only sell food but also make music so that people can wake up and there's some festival going on. Хората да си кажат, о, виж, тук има някакъв фестивал. And practically we have to beg people to buy local. И в крайна сметка ние трябва да се молим на хората да купуват локално произведени храни. That makes life really wonderful. Това прави живота наистина прекрасен.